С моето колега днес караме газ към Пловдив. Слушай. Карате! И аз така. Ти обуш та 5 часа ли не мога да ги обуш, бе? Пак си педе раз. Я кажи с раз. Не. С вилицата. Няма вилица. Ега ми до каплицето. Мама ти стара. Не, брата Бакс. Я... Се ме запек от я се опрашва, после ме ще ми се обяснеш. Майка ти дем. Айде, оправи се, бе, то. Абе, какво има в този дезодорант да си пръскаш, да не ти влияе много добре? И какво са, много ли си готи? На модно ръви ми отива. Нали с малко се постригваш, за какво го слагаш това? За да сме хубави до. Ще се запострига. Meanwhile. Не, буквално не. Не, прави се така настрани, бе. Какво настрани? Абе, на... Я клякай веднага. Щиката на майката. Много са хубави, братле. Не видиш, ми спукаш да спя. Later. И сега отиваме на закуска за шампиони, батинка. Citroen DS3, Seat Leon. Ароса, бе, мога ли? Two hours later. Вече провлечени, готови за пътешествие. Какво сте? Трябва да вземем нещо да пием. Има вода отзад. Готови за пътуване. Какво си забравя? Не, ето. Аз трябва да ги чисти тия слушалки, защото стане на гъс. Вчера колегата вика, брат, това твоите слушалки ли? За мен беше срам да го кажа, че съм. Пак ще снимаш, бе, брат, Тату. Мирише ми на кебаб. Ами, тръгнахме оттам и спряхме след 10 метра, защото се правихме на интересни, нали? Едва не отървахме гумото, ето там гумото. Мартин се правеше на интересен, разбираш ли, шофьора на... Ще така масата, бе. Нищо няма на колата, готови сме за пътешествие. Ако нещо спукаме гума, с номер 0878, он ще ви казва останалото. Пак ще почнем да сърбим с Да, пъхме да мога. да. Ние така. Сега това ще ме казах. И оцеляхме малко, ама... Оцеляхме горе-долу. Да, по принцип аз съм на това мнение. Ако си е кривнал, сега обаче ще бие към гумата. Не мога да я спадна. Но не знам дали си е кривнал. Това не мисля, че беше така. Не, бе, това си го направи, сигурно си. Половината гума я няма. Да, не. Дано сега не си останем по Пловдив, че... Не. То сега ще спре ли си го? Да. Ей, така ми отива за плотата. Снимаш си газа по цял ден. Газа не само това. Пата-пака. Забавяме си по една полничка с пистачио. Готови сме за път. Заредихме мощния звяр. 1,85 коня. И то да не види нещо. Само ме копираш. Моите с шоколад да поне. И ти си шоколад. Смачен шоколад. Поне да ям, не ме сниме, бе. Моля? Да. Бата, това вие и турбо моято. Майка му ще е джела. Абе да! Е така, бе. Изпряхме тука, защото забрих, че трябва да си вземам винетка. И аз вече съм на магистралата. Пълен банан. Как ще забравиш, че
Абе, под камайна. Излезахме на автомагистралата, взех си винетката. Слава Богу. А майка! И да. Почти сме в Пловдив, Марто пак ще да ни убие. На едно кръгово влизам аз такъв, значи карам си ограничението 140 обикновеното такова, отбивката за Пловдив, там се знаят хората, които се знаят. Там 90 ограничението, аз 100 е, така го пишем с 100. И издиква едно кръгово отпред, аз не го виждам вече. И по момент само като набива и спирачки, оня като се залепи за джама. И всичките лайна, дето ги гледат, тук са от него. Съм усракал лика. Оп, его Айде, майни! Оп, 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 Оти вече свали диалекта, майна, ко става е, бадяк? Какво е? Чакай малко, ало! Баджанак, няма, говориш така на момчета. А, да те ни изкъртим от колата, Сега се свали бързо при Макс. Ай! Ди коню реката, ди бе, Иване! Ай, ушо! Ай! Чакай там да снимам, само полиция тук! О, бего Пловдив! Секеш ман на Какво? Какво бе? Повтори да ти ба майката. Казваш, че искаш да ти обръснат на шоц. Да. Където, такова. Абе, аз колко говорих за Пловдив, ама по дяволите, какво правя в Рио де Жанейро, бе, да му има майката? Каква е тази статуя там, бе? Първо впечатление за града, няма къде, само няма къде да се спре. Ама никъде не мога да спреш, значи от половин час сигурно вече обикаляме. Не може да се спре абсолютно никъде. Чакай. One eternity later. Оп, върти геврека тук наляво, надясно. Имам ли място? Имаш, да. Давай. Давай. Да, бе. Давай, имаш място. Давай, още. Мазличко. Ох, да слезне. Аз не знам. Аз сега ще проверим. И дали е зона изобщо някакви че. Така, стигнахме до некъде, сега се разхождаме из некъде, без да знаем къде е това някъде. Точно така. Марко ще ме води на забава. Много яка забава. Много не е забавно. Палка тук няма да намери. Много интересен град, наистина. Не, няма взе чисто много ктив. Даже гледа брат дали ще му запаля катфорите. Еми да. Тук малко ми е природно. От тебе живота някой слушаш. Да, жилел ме, знам какво е. Тук що какво казах бе, дебил. It is beautiful, motherfucker. Тук трябва да разкриеш историята. Да. Изморих се. Толкова много катерене. Колко съм изкачил. Аз с белите бе прекреших. Градското транспорт, ай, особено къде се качваме, тук се качваме. Да. Да видим как е градски. Дивен начин на живота. Да. Ето го тук. Бели рицар изкачва. Сме на Зев се катери по. Горе се вижда бе? Сега ще се качим. Аз се препотих 8 пъти. Леко бе. Леко бе, Посейдоне. Карейтас.
Subaru. Как се е качил това Subaru? Ghostbusters. Урюнко. Ghostbusters. Мали, какво е, ако това е старата част? Не знам, или говоря прости. Нали това говоря, работа? Така, стигнахме до така известният амфитеатър на Пловдив. Работа. 5 лева те билети. Видяхме си театърчето. Хубаво беше, гледката беше много хубава. Направихме си тук 5-6 снимки. Сега къде бехме? Аз не мисля, че сме натам, мисля, че сме натам. Аз не си спомням да сме... Абе, дайде, масно. Сега се запътваме към центъра на хотел, някой си там, не мога да помня точно кой беше. Ешачката, навънка е почти 30 градуса, аз се сварявам като яйце. Колегата вече е сварен, мисля, че му личи. Ева, трябва да видя какво става тук. Матинг, котенци. Така някакви камъни и глупости. Камъна, какво ти предложи точно преди 2 секунди да вземат от някакви... Не! Една ходи сега като не. Се потиш на гъс. Трябва като се върнем в колата, аз няма да те познавам, ти си сменил раст. Малко се загубихме тук в някакви улички, Google Maps нещо не бачкаше. И сме в момента в техническия. Седнахме на кафенце с колегата. Мозъкът ти не работи. Седнахме тука. Сега ще хапнаме, ще пинаме нещо, си каме да приказки като бели хора, ще поговорим за живота. Това не като бели хора. Хубава местенцето. И да. Дойде хапването. Аз взех едно бургерче с картофки и едно фрапенце. Колегата е с суфленце и също като моите. Суфленци и допенци. Го добенде. Баравизия за мязва на дъвка на... Ти на нищо не мязаш. Обаче в епито за 15-17 лева изглежда... Бабте, да. Ние приключихме нашето хапване. Тия картофки нещо не ми харесаха. Много сурови. Пинахме, хапнахме, поговорихме си за живота малко, съзнахме колко сме стари. Вече на години хора нема. Единството ми опаква на този ресторант е, че много време се чака, наистина. И даже сервитьорът ни не е обслужи. И сега се разхождаме на главната. Хубаво местенце. Абе, не знам къде съм, ама май се води главната. Това? Майка си. Хубаво местенце, да. Абе, друго си е на Витушка обаче, бе. Нали, на Витушка е друго е. Много лъчезарни хора, иначе много приятно местенце, такова спокойно. Какъв ти е проблема, бе? Разходихме се, стигнахме до края. Да, бе, видях. Много симпатични хора, никой не ме гледаше на криво, бате красивото място. Да. Разможен с този мобил. То продължава и надолу, бе. So far, експириенсът е хубав. За сега само колко е? 50 лева. 50 кинта сме изхарчили за хапване, пиене. Бати тариката. То се раздвоява даже, what? GG. Това малко като настроението. Минахме да си направим една почерка. До кой? По? Паун Джумейра. Колко струваше? Добре. Не обичам да давам много пари за глупости. Я? Не съм от много платежни такова. Боже... Не обичам много да давам. Не, изобщо не обичаш. Аз ли? Ето тук мафията. Моста на любите. Да. И какво пак минавам с тебе по него? Бат, кой е там? Тук като панар с камерата. Да. Мазочка.
Тук ще ти парат мамата. Само отбрана. Ще те кастер като гол. Тук има не един, тук има агави. Яйче, опитахте ли? Бомбон, дом, бомбон. А това е родно бомбон. БСО. Да, спортно облекло, да. Казанова. Нова каса. Казанова. Пак може да ни хвиля. Тук само са пократно. Свършили си ми идеите. Бада фешен, яко си. Оу. Фешен дейс. О, какво се крие тук? Боже. Стига снимак за вечер. Лели, тук само промоции да искаш, батко. iPhone 17. Тук всичко има, бе. Дарен One. Ге класта, бе, ге класта. Ще поиграем малко билярче сега. Не мисля, че може да снимаме такава. Сашо. Нареди ги ти, бе. Нареди ги ти направо, нареди. Сега, показвам. Един път показва и един път ударя. Марто един път ударя, повече не. Това беше как? И какво викаш? Това беше как не трябва да го показвам. Какво два пъти? Моя величество, сега показваш. Един път показвах повече да повтаря. Там от. Казах един път показвах повече да повтаря. За това, ако не го вкараш, е много хубаво. Това беше много жалко. Кура ми Янко. Кура ми мотор, базът и писта. Какво вкара? Фу! GG. Цак. Сега ще удари твоето копче. И ще стане център точно. Ама точно както иска. Виж какво ударение му тук. Прекрасен ударение. Я го повтори пък. Май имам фал. Да, заповядайте. Да. С малко топки. С кое? С малко топки. Да. Аз да като се знае кола. Оп! И топката влиза. Топките винаги влизат правилно тук, когато ги нацелите. Много съм добър. Много съм! Твоя ли вкара? Бед мой, с един удар. Ето, ако го бе вкарал, вече трябваше да ми дадеш 20. Свършихме билярда. Готино местенце беше, имаше си наргиленца, хапнахме, пинахме, поиграхме си малко. И сега е време да си одим. Готино е, да. Красиво е. Сега се разходихме, обаче колата осъзнахме, че е на 2 км разстояние от нас, затова взимаме това и сега по булеварда ще трябва да го возя. Така че ако нещо, пишете ми Rest in Peace 2025-2026. Стигнахме до задънено място, така че колегата сега ще ни покаже как се прави. Ние ще опасваше изпуска, брат. Не, накачване си. Майка ти, няма. Няма натискай за гъста, шо... Ами да, всичко. Стига, бе. Сега натам май беше или натам? Май сме на... Не, натам, не знам. Сега ще разбереме. Eventually. Най-накрая намерихме колата. След дълги мъки. Обикаляхме бати статотинетка, така... 38 минути статотинетка. То Google Maps ме направи да обиколя целия Пловдив, бе, да му...
Айде да не псувам. Много яко пътешествие. Беше определено, бих се върнал тук пак. Какво се снимаш на майките? Просто много хубав град, много мили хора помежду другото. Да, бе, верно, бе, бати. Да. Нещо си извинявахме там, че щяхме ги пресечем и те за нищо, няма проблем. Бам, това ако беше от София, щях да ни псуват до 9-то колано. Буквално. Надяваме се, топи ще да ме закара като хората. Цял? Не. Да те закарам? Може би. Искам и да даде аз закарам. Естествено. Точно. Ти ли бе? Тя ще ме заобича тази кола, като се кача. Ти ако се качиш, тя няма да тръгне. Путка ти кьор. И тръгваме към Софето. Стига, бе! Към Софето. Имам. О, стигнахме ли, бе, батио? Стигнаме. Усофето. 5 часа задръстване, 5 часа съм стоял и съм натискал газ, пиратка. Имаше един идиот пред мен, дето. Значи, ускорява бързо и дръж бам. Как да мога да обясня, че съм с 85 коли, ако аз не мога да бирам толкова бързо и да спирам толкова бързо? Мага. Ще ти баб секретаря. Това от нас беше ни много приятно. Стига, бе!